Добър ден. Правиме прасец. Направих една загряваща. След това имам прасец прав, екстензии, клек и на една машина, която не знам как се казва. Когато го снимах това клипче, не бях изобщо в настроение да тренирам и да правя крака. Не съм говорил и не съм обяснявал много. И затова сега ще направя voice-over горе-долу върху клипа, да се обясня какво, как и защо. Прасеца си го правя с един крак, поради същата причина, поради която правя повечето упражнения с един крайник, защото мога да изолирам много повече мускула по този начин, отколкото като го правя с два крайника. Но все пак, като приключа да правя серията с един крак, вкарвам няколко повторения с два крака. Просто е така, да си има, да са вътре. Мислех да правя прасеци на друга машина, но там имаше човек и понеже не исках да се върта, да чакам, реших да си го правя на лек прест. Но тук не го правя с един крак, тук си го правя с два крака. Приключих тук. Много мраз да правя кракавата. След това следва най-приятното упражнение от всичките, лек екстензии, тежки серии. На това упражнение слагам макса и правя колкото повторения мога. Препоръчвам, ако някой ще го прави, внимателно с капачките, защото могат да фръкнат и да не се изхвърляте много. Аз лично само това упражнение харесвам да правя за предно бедро, така че...
Също така може да се прави също с един крак. И тази вариация много ми харесва. Просто предпочитам да си сложа по-тежко и да си хвърлям с двата крака. Следва най-мразното упражнение в цялата тренировка, лично за мен. Това е клека, защото имам проблеми с левия адуктор и доста се усеща като го правя. Така, като клякам тук, съм си сложил една малка платформа. Дали ще е петичка тежест, дали ще е някаква гума, все тая. И клякам с колената напред. Това не е олимпийски клек, просто гледам да фокусирам върху предните бедра. Тук качих с по една петичка, като мисля, че общо имам 35 кила на страна на лоста или 30, не съм сигурен. Не е много тежко, но ми върши работа. Аз не съм много силен в краката. Като цяло просто опитвам се. Давам всичко от себе си и това е. И накрая 2 серии от ето това упражнение, което все още не му знам името. Много хора си казват каква е тази педеращина, къде прави това, какво е това, където гледам, какви са тия гейски работи, но за мен просто е много добър финишър. По този начин, по който съм застанал, влиза много добре в предното бедро и се усеща доста. Който не го е пробвал, му препоръчвам да опита да направи няколко серии, да види как работи за него. Аз бях доста скептичен в началото, но треньора ме убеди да го пробвам и в крайна сметка ми харесва. Като за финал отидох да проверя пъмпа, беше доста добре изпъмпано предното бедро, както и адукторите. Левия малко ме болеше, но това са фактите, трябва да ги приемам и да стискам зъби, някакво да се направи. Краката ми са доста малки в сравнение с горната ми част, но това ще го промениме. Мога да пожелая само лека вечер или лек ден, зависи кога гледате. Благодаря за вниманието и чао!